Дон Драган Уилсон во фильме «Жаден за кръв». Участват още Шери Шатък, Майкъл Делано, Рон Стилман, Кен Маклауд, Аки Алионг, Тод Къртис в ролята на Рик, музика Луи Фебер, оператор Ричард Пепин. Сценарий Дейвид Грин. Режисьор Ричард Манчкин. Трябва да стане, приятел. Трябва да го направиш. Гледай къде ходиш, задник. Добре, де. 50 големи тая седмица. Е, добре, по-добре това да е край на тая седмица. Един мръсник. Какво? Как ми нарече? Искаш да ме застреляш? Добре, давай. Давай.
Къде е той? Не знам. Ще го убия. Не можеш да убиеш някой, който е вече мъртъв. Хайде, нали искаш да ме убиеш? Хайде. Че работа. Можете да идете в затвора за влизане с взлом, лейтенант. Полицаите не влизат в затвора, адвокат. Те имат хитри адвокати. Ти хитър адвокат ли си? Аз съм гений. Оня ден говорех с полицейския психиатър. Да признаеш, че имаш проблем е първата стъпка. Що се отнася да го уволяте? Чувствам, че сега идва едно. Той казва, че не можеш да имаш селективна амнезия, защото не съществува такова нещо. Така ли било? Затова ли сте тук? Има ли още нещо, което трябва да знам? Там има цял комплект енциклопедии, ако искате да знаете нещо. Половината психиатри в света не вярват в селективната амнезия. Този лекар, той е психиатър. Как му е името? Доктор Джей Макконъл от Югозападната болница. 15 месеца чаках да откриете зверовете, които избиха семейството ми, а вие все още ме проверявате. Попитайте полицейския психиатър дали глупостта се лекува. Всичко, което знам е, че голяма пратка наркотици попада там, където е лодката ти. Цялото семейство е избито, но ти не можеш да идентифицираш убийците, защото имаш някаква проклета амнезия, която не съществува. Разкарай се от тук! Добре. Имаш телефона ми. Ако се сетиш нещо, обади ми се. Свързана случай история на познат нападател убива търговец на наркотици и още двама души. Някои са видяли заподозрения, включително и бездомна жена, която отказва да си каже името. Видях го! Стана голям бой. Той хвърля Оня от покрива и после изчезна. Той е каратист. Точно така. Той е каратист! Каратист! Ако имате някаква информация за този инцидент, обадете се на 55 YouTube. Thank you.
Какво правим? Хвърлих око на една картина преди няколко седмици. Дойдох да погледна. О, забравих да ти кажа. Приятелят ти, детектива, ме посети. Извинявай, Мак. Пасивно-агресивна личност. Възможен скрит социопат. 10-1, че взема подкупи. Тук има чудесни неща. Да, наистина. Доктор МакКонъл, довели сте Тайнстън непознат на отраженията на Джоана. Джоана? Това е мой много добър приятел, Джон Декър. Джоана Монтейн. Приятно ми е. Никога не съм те виждал толкова мълчалив, Джон. Той е адвокат. Богат ли сте? Просто обожавам богатите адвокати. Те са толкова безмилостни. Не богат, но абсолютно безмилостен. Това е добро начало. Като говорим за богати, надявам се, че носиш чеквата си книжка. Аз само разглеждам. Разбира се, скъпи, но имам едно наистина ценно нещо. Бих искал да ти покажа. Харесва ли ви? Да. Вие ли рисувате? Не. Мак ви е накарал да попитате това. Не. Не, аз не рисувам. Извинете. Бихте ли искали да се запознаете с художника? Не, не мисля. Хайде, рискувайте. Рискувайте. Хироши сам. Това е господин Декър. Той се възхищава много на картините ви. Върви. Аз веднага идвам. Съжалявам, че ви обезпокоих, Хироши сан. Моля, извинете ме. Вие бяхте започнали да ставате невидим. Опитвате се да погълнете своето ки и да се превърнете в нищо. Разбирате ли какво е това ки? Нека да ви погледна. Какво ви е обърнало наопаки? Не знам. Загубих всичко. Посветих целия си живот на спокойствието и разума. И в професията си, и в бойното изкуство. Сега аз наруших всички правила и опозорих семейството си. Имаше бой. Загинаха хора. Всяка мисъл, всяко раждане, всяко ново нещо е резултат на насилие. Яростта на водопада създава тихия вир. Светкавицата раздира небето. Под моста пее щурче. Ето, Джефри. Върви да запалиш светлините на лодката. Знам, че някой не вика.
Може би батериите са изтощени. Нищо им няма на бипера. Казах на всички, включително службата ти, че няма да сме в града за уикенд. Лора, аз имам клиенти. Хе, той уикенд. И двамата ми мъже ще са изцяло мои. Чувствам се гол без бипера си. Точно това имах предвид. Ако искаш, ще трябва доста да се потрудиш. Гледаш на себе си, 10, отвори очи, напълно си буден. Джон? Джон? Как се чувстваш? Като след катастрофа. Какво стана? Още блокираш паметта. Не си могъл да направиш нещо, за да спасиш Лора и Джефри. Но се чувстваш, сякаш си ги предал, защото не си умрял с тях. Ето защо не можеш да си спомниш. Започвам да си спомням. И тогава се натъквам на тая врата и тя се хлопва под носа ми. Да продължим седмичните ни сеанси. И помни, искам да ми се обадиш веднага, щом си спомниш нещо конкретно. Ти си доктора. Ами, аз съм просто старо селенче, което е прочело няколко книги. Което ми напомня... Тук има обяснение за състоянието ти в глава 6. Благодаря. Това ще ме приспи. Ще те изпратя. Искам да ти дам нещо по-силно за това главоболие. Но ти ще вечеряш при Марио. Тази вечер трябва да отида в затвора, моята група за терапия от затвора. Отдавна се познавам Джон, познавам и Джоана от доста дълго. Кого? Знаеш за кого говоря? Нищо ми няма, добре съм. Тази от галерията ли? Да, с дългите крака. Разбери ме правилно. Минала е повече от година. Малко женска компания може да ти се отрази добре, но не Джоана. Не Джоана, приятелю. Въобще не ми минава през ума. Добре. Омъжена ли? Има ревнив приятел. Слушай, Джоана е чудесно момиче, но точно сега живота ти е малко бъркан. Просто шибана сладкарница. Ето куфарът ти, човече. Си, че цялото това медицинско познание ще ми потрябва един ден. Ей, дай да те погледна. Нищо ми няма. Добре съм. Стига глупости, може да имаш сътресение. Чувствам се чудесно. Току-що ми проблясна нещо. От нощта на плажа. Какво? Сигурно имало бой. По-добре да направим още един сеанс. Трябва веднага. Да бъде. Почакай. Thank you.
Сара, намери ми случая Рикард. Това е случай за наркотици от 89-та. Добре. Може ли да говори с сержант Уилямс от отдела за наркотици? Джон Декър е. Срещата ви от 3 часа отменена и прехвърлена за друга седмица. Тук съм. Бих искал да ви попитам за някои неща. Добре, ще се видим. Имам само 10 долара. Може ли да ти дам останалото после? Приличам ли ти на благотворително дружество? За 10 долара? Тук идват клиенти от класа. Загряваш ли? Работят в банки и такива глупости. Разкарай се, брат. Улиците са павирани с злато. Върви да си вземеш малко, после ела ми се обади. Ти кой си, подяволите? Отде взе наркотиците? А ти отде взе дрех? Говори. Целуни ме отзад. Обичаш да говориш. Сега ще говориш на мен. Не мислете, че не знам кои сте. И ти какви мислиш, че сме, мамче? Вие сте буклука, който има онова свърталище нагоре по улицата и не съм ви мамче. Да, права си. Ние сме бандитите, които имат онова свърталище и притежават тази улица. И ни ни трябва комитет на гражданите, който да създава неприятности. Лошо е за бизнеса, така че що не се откажете? А? От 30 години живее в този квартал. Няма да го ставя на буклук като тебе! Ако създаваш неприятности, ще трябва да ти помогнем. Да се разкараш от тук. Искаш да запалиш нещо, Ринако? Опитай моя огън! Виждам, че отдавна не са ти скапвали задника от бой. Аз бях боксер някога. Да видим дали ще се справи с това. Thank you.
Благодаря. Офисът на доктор МакКонъл. Здравей, Джонси. Аз съм. Мак там ли? Момент. Здравей, Джон. Какво има? Имах кошмар. Защо не ми се обади? Беше в 4 сутринта. Казах ти незабавно да ми се обадиш. Искам да те видя веднага. Не може ли просто да ти разкажа? Не, искам да дойдеш в офиса. Имам твърде много работа. Добре, послушай. Искам да ми се обадиш у дома тази вечер. Ще съм там цяла нощ. Добре. Довиждане. В сравнение с миналата година, трафикът на наркотици в района на Лос-Анджелес се увеличил с 5%. Свързано с това е историята, която предизвика раздвояване сред мнението на гражданите по въпроса за отмъстителя. Каратистът отново нанесе удар. Нападението довежда до 5 общия брой на жертвите на таинствения каратист. С нас тази вечер е полицейският лейтенант Едуард Крофт. В полицията няма да толерираме убийствата на този отмъстител. Нашият прокурор е готов да го обвини по цялата строгост на закона. Половината от хората ми мислят, че той е скъпеняк и призрак. Който иска да се върне там, да ме целуне големия космат задник. Проблем ли има? Обаче няма проблеми. Ти все още имаш проблем, Рик. Имаш някакъв психопат, който избива хората ти. Но аз нямам проблем, защото си вземам дълга отпуска от тая бъркотия. Разбираш ли? Баба, какво да правя с теб? Няма да се върна там! Добре. Спокойно. Отпусни се. Много добре. Операцията се грижи за теб, нали?
Какво си мислиш? Че си някакъв войник? Че може да те пожертваме? Ти и аз? О! Блейд, Ники, ние започнахме заедно операцията. Трябва да се грижим един за друг, нали? Да, човече! Никой няма да напусне тази операция. Ако се разделим, ще загубим. Аз никога не губя. Сега или ще се държим заедно, или въобще няма. Навън, на улицата. Всички. Говорете с хората си. Ако не говорят, убедете ги. Разкарайте от тук това лайно. Да, аз съм сър. Знам. Съжалявам, че ви безпокоя, но имаме проблем. Трябва да го обсъдим. Така че отговорът е да. Идвам често тук. Това е едно от местата, където отивам, когато искам да съм сама. Сега искаш ли да си сама? Още не съм решила. Теб никога преди не съм те виждала тук. Проследихте? Вечното търсене. Какво е това? Едно наистина добро място за вечеря. Поръча ли? Ще взема салата Цезар, чаша минерална вода и друга чаша вино за дамата. Не пиеш ли? И не пуша, и не дъвча тютюн. Господи, трезвеник. В беда сме. Предполагам, че страдаш от идеали. Понякога са ми обвинявали в това. Беше ли оправдан? Работи по въпроса. Господин Хироши питаше за теб. Той никога не пита за никого. Харесва ли ти картината, която купи? Вече не поглеждам нищо друго. Твърде много неща затъпяват чувствата. Може понякога да изпитаме теорията ти. Трябва да те предупредя за нещо, Декър. Моля? Не дей. Точно сега не мога да си позволя да започна връзка. Опитвам се да се укрепя в бизнеса и имам усложнения. Можеш да пострадаш. Не бих искала това да тежи на съвестта ми. Идеали? Не ставай глупав. Надявах се да те намеря тук. Джери, мислех, че си на път за Ню Йорк. Нещо изникна. Може да се окаже, че всяко зло е за добро. Джери Гейслер, а това е Джон Декър. Ако побързаме, още можем да успеем за приема на френски генерален консул. О, не тази вечер, Джери, благодаря ти, но показвам нова колекция. Ще бъде тъпкано с дебели банкери, висши чиновници, няколко сенатори, всичките потенциални клиенти на галерията. Така че, не казвай не. Мисля, че тя вече го каза. Не мисля, че сме се запознавали. Разбира се, че да, преди половин минута, когато се покани сам да седнеш. Кой е този тип? Господин Декър купи един хируши от мен. Господи, не казвай нищо повече. Мисля, че е време да си тръгваш. О, страшно съжалявам, старче. Ще се върна. Не бързай. Джери, трябваше ли да направиш това? Джоана. Време е да си вървиш. Още не съм вечерял. Няма да ти хареса. Винаги ще се чудя, нали? Това е. Изчезвай.
Ще се видим по-късно, приятели. Не се безпокой за него. Не мисля, че тук му харесваше. Слушай, още имам 45 минути. Трябва да побързаме и ти да се привлечеш. Джери, оценявам всичко, което си направил за мен. Но ти няма да ми казваш как да живееш живота си. Джоана. Слушай, просто си помислих. Той изглеждаш малко недоделан. Извинявай, че те прекъсвам, старче, но в банята има две момчета, които ти викат. Сигурно са изяли нещо развалено. Извинявай. Не бързай. Какво стана? Нищо сериозно. Няколко момчета се опитаха да ме пипнат туалетната. Ела, знам едно място, където ще получим чудесна салата Цезар. Аз не мога просто. Знаеш ли колко е могъщ Джери? Хайде, рискувай. Надявам се, че няма да съжаляваме за това. Днес по обяд KTGS канал предаде крек и кокаин за повече от 900 000 долара на полицейски начал тип Далтън Фокс. Кокаинът е бил оставен в пощенска стая на KTG с нощи с бележка. Съобщава, че това е подарък за града от тайнствен отмъстител, познат като каратиста. Хората започват да си задават въпроса, ако един човек може да махне от улицата такова количество нелегални наркотици, защо полицията не може да направи повече? Добре, хора. Ако не сте го усетили, натискат ни. Добрите новини. Въоръжените грабежи, обирите и джебчийството са намаляли в целия западен район. Но заради това е лошата новина. Нито един гражданин не желая да ни даде описание на каратиста. Чуди се дали носи трико и други глупости. Когато побъркани отмъстители конфискуват кокаин, на капитана не му е приятно. Това прави живота ми много неприятен. И от днес и вашия живот. Всички ще работят извънредно, докато не го пипнем. Може би трябва да наемем той тип. Да не съм чул повече за това. От отдела за наркотици здравата са подгонили информаторите си. Ние също, Прайс? През последните две години 203 човека са загинали в инциденти, свързани с наркотици. Нямаме свидетели и никакви доказателства. Така че започваме от списъка на Прайс. Оцелели членове на семейството, тъгуващи годеници всяка възможност. Търсим някой с обучение в ръкопашен бой. Искам всички да търсят този каратист. Сега изчезвайте. О, за Бога, Декър. 10 часа вечерта е, дори не спряхме за да хапнем. Ще имаш доста работа, ако отваряш това за публиката. Мисля, че ще бъде идеално. А знаеш ли, Декър, обзалагам се, че ти си от мъжете, които трябва сами да оправят всичко вкъщи. Да, бях. Страшно съжалявам. Мак ми каза какво е станало. Мак говори твърде много. Той е много загрижен за теб. Той живееше с нас през уикендите и освен това хъркаше. О, Господи, не трябваше да заговарям за това. Няма нищо. Мисля, че ти вярвам. Не трябва. Можеш ли поне да подържиш този камък, докато аз напъхам това отдолу? Декър, аз имам приоритети. А аз нямам ли? Успехът струва скъпо. Повечето хора не са готови да платят цената. Аз съм. Затова ли ходиш с твой приятел Гайслер? Той познава много богати хора, които влагат пари в изкуството. Той занимава ли се с наркотици? Не мисля, че е толкова сериозно. Откъде познаваш Мак? Той има ли нещо общо с това, че си престанала да рисуваш? Казах ти, че не искам да говоря за това. Да, но когато го каза, не ме познаваше достатъчно. Сега те познавам повече, отколкото бих искала. Какво толкова попитах? За мен може и да е важно, копеле такова. Не мислиш, че прекаляваш? Казваше се Майкъл и пише. Беше много талантлив художник. Прекрасна работа. Току-що бях завършила това, което смятах за най-добрата си картина. Скарахме се жестоко тази нощ.
Когато си близък с някого, знаеш точно какво да кажеш, за да те заболи най-много. Той каза ужасни неща за мен и работата ми. Казах му, че щом се съм убила с наркотици и на алкохол, може да опита и по-бърз начин. И той го направи. Съжалявам. Под Кей намериха дрехите му, портфейла, пръстена, които бях направила за него. Не разбирам дали получаваме това, което искаме или което заслужаваме. Съжалявам. Добро утро. Добро утро. Чай. Благодаря. Не мога да си спомня. Ще си спомниш. Имаше мъж с бастун. Твърде силно се опитваш. Ако можех само да видя лицето му. Декър-сан, външността може да лъже. Трябва да вървя. Декър-сан, в този живот е трудно да разбереш кой заслужава доверие и кой не. Кой заслужава? Да. Кой заслужава? Довиждане. Ветровете разпиляват гнездото, търсейки нова сламка. Птицата лети сама. Дай да се махнем от тук. Ало, стига. Ще бъде забавно. Колко? Сутачка. Какво правиш? Закривам ти бизнеса. Как ли пък не?
как искаш да умреш, момче. Здравата си загазил, момче. Къде си? В банята. Какво ще правим тази вечер? А ти каза, че късно ще се прибереш. Исках да ти оставя нещо. Това място... Не беше ли по-подредено, когато идах последния път? Една жена идва веднъж седмично и обърка всичко. Здравей, страннико. Здравей, красавица. Искам да ти покажа нещо. Разбира се. Един момент. Имаш нещо на бузата. Свърши ли с градината? Ей! Да, може би утре. Звукът наистина наруши на спокойната атмосфера на Кристал Парк. Петима са мъртви. Общия брой на убитите, листувани от каратиста, става 29. Тази вечер с нас е лейтенант Крофт. Да? А бихте ли казали какво стана? Изглежда, че една от жертвите е била принудена да погълне голямо количество кокаин. Беше идентифициран като осъждан за мошенничество. А лейтенант Крофт, от друг източник научихме, че каратистът може да е бил ранен при нападението. Наистина има малко кръв на место происшествието, но за сега това е всичко, което знаем. Как изглежда новата ти реклама? Чудесно! Радвам се, че взех четвърт страница, иначе не би могъл да се разчете надписът на галерията. А ще излизаш ли или не? Само няколко минути. Някой те разследи ме? Проверявам моето съобщение. А какво ти е на кръка? Нищо. Декър, добре ли си? Искам да кажа всичко ли е... Добре съм. Защо? Нищо. Искам да ти покажа нещо.
Хироши ми продаде това, но само защото знаеше, че ще го дам на теб. Настоявам да платя за него. А в никакъв случай, това е подарък. Не казах, че с пари. В такъв случай ще бъде много, много, много скъпо. Осем от нашите хора не можаха да се справят с него. Виждал съм Бо да пребива двама моряци без дори да се изпоти. Слушаш ли ме? Я млъквай! Трябва да се погрижим за бизнеса. Пратката пристига тази нощ. Не би трябвало да има проблеми. Но искам много да внимавате. Този каратист има предимство. Но това ще се промени. Снощи ми се обадиха. Получих интересна информация. Ей, близначите! Изглеждате чудесно. Хубави шевове. Говори се, че пипа собствеността на шефа. Бяхте прави за ресторанта. Определено го надценяват. Ще те предупредим, приятелче. Слушай, ще отидем малко да се повозим. Ако си мръднеш единия пръст, ще гръмне. Пусни ме! Не мога. Ще ти се обадя. Отвори веднага вратата. Махай се! Ще се махна. Веднага, що ми кажеш? Погледни ме. Какво е станало? Гайслер? Какво значение? С какво те държи? Каквото и да ни е стай, трябва да скъсаме. Ти ме предупреди да не ти се доверявам. Трябваше да те послушам. Махай се! Снощи си открила нещо за мен, нали? Дори не знам вече коя съм. Така че бързичко се обаждаш на Гайслер и той изпраща горилата си да ми гръмне. Мислиш, че съм те продала? Снощи се обади от дома ми. Да, Джери дойде да ми благодари и ми даде това. Удари ме, защото му каза, че съм започнала нов живот. С теб. Ти се обади. Да, обадих се на Мак. Той искаше да му каже, ако започнеш да проявяваш нестабилност. И ще кажа, че когато възрастен мъж се прави на проклет зоро, това значи нестабилност. Нали? Кажи на твоето приятелче, че ще го пипна. Прави каквото щеш. Хироши-сан. Декър-сан. След един ден напускам града. Насилието може да стане слуга на мира, но когато слугата става господар, Кикшу! Широката! Трябва да поговорим за това. Приятелите ни се шпионират взаимно. Докторите имат специално разрешително. И освен това, ти пропусна два сеанса. Още повече, Джоана мисли, че ти си каратистът. Това е лудост. Лудост или не, ако тя смята така, може да го каже на Кайслер. И какво е това? Ако Гайслер е той, който внася наркотиците, той ще ти иска мъртъв. Тя няма да му каже. Не я познаваш така, както аз.
Преди няколко години тя накара приятеля си... Знам за това. Той се е самоубил. Джон! Той беше убит. Трябваше сега да проведем един сеанс. Не. Когато паметта ти започне да се възвръща, ще влезеш в дълъг тъмен тунел. Искам да съм сигурен, че ще излезеш от другата страна. Ще ти се обадя. Твои приятели? Недоволни клиенти. По дяволите, Декър, надявам се, че имаш застраховка. Слушат се такива неща, когато им изпратя сметката. Когато ми се обадиха, някак си знаех, че си ти. Хайде, ела, ще те черпя едно. Май ще ти трябват няколко шева. Въпрос. Къде беше миналия четвъртък през нощта? У дома. Сигурен ли си, че си спомняш? Сам ли беше? Ще трябва да си проверя календарчето. Толкова много посетители ли имаш? Аз и Гренландия привличаме тълпите. Значи, че имаш този проблем с амнезият. Ами този уикенд? Събота през нощта? У дома. А четвъртък през нощта? У дома. Определено у дома. Тази нощ котката ми беше болна. Може да се каже, че паметта ти се е подобрила. Но също така може да се каже, че нямаше алиби. Не ми трябва. Тренираш ли? В доста добра форма си. Бягам малко, когато мога. Стига, Декър. Разбрах, че си тренирал с един от тия майстори по бойните изкуства. Шегуваш се. Мислиш, че аз съм отмъстителя, каратиста. Това е разумно предположение. Това, което не разбирам, е какво правиш Джоана Монтейн. Може ли аз да задам въпрос? Разбира се. Какво знаеш за нейния... Приятел ли? Да. Какво е станало? Официално самоубийство. А не официално? Водехме разследване на убийство, но приятелчето ти Гайслър има достатъчно влияние в града, за да го прекрати. Мислиш ли, че той го е направил? Разследвах нея. Благодаря за пиенето. Благодаря за возенето. Не трябва да плащам за пиенето. Собствениците на бара обичат да наминавам от време на време и тук. Добре се справяш. За бедно, честно ченге. Кой е казал, че съм беден? И не отивай на дълги почивки. Мини отпред. Обажи се на всеки 10 минути. Стига, спокойно. Всичко е под контрол.
Има момчета отвън с радиостанции. Побеждат се на 10 минути. Надявам се да премине през тях. Тук има музита. Добре. Веднага, щом настаним последната от пратките. Ще сме на новото място до полунощ. Обещавам. Добре. Задник. Бегачът до базата край. Базата край. Roadrunner to base over. Бегача до базата край. Какво са? Не знам, мисля, че той задник е заспал. Тони, ела тук. Оправи се, Соя. Да вървим. Thank you.
Кой е? Аз съм. Какво е станало? Смърдиш на пепелник. Има малка неприятност. Не можеш да останеш тук. Няма къде да отида. Не се ли страхуваш, че ще те предам? Не ме е грижа. Скарати сте е свършено. О, Господи, ръката ти! Едва не убих едно дете тази нощ. Погледнах лицето му и видях сина си. Джефри. Искам да те попитам нещо. Питай ме по-късно. Как кипнахте? Намерихте ли нещо, лейтенант? Само малко кръв тук. Нека от лабораторията проверят всичко. Какво имаш? 7 трупа. Познавам един от тях. Крюнер или нещо такова. Арестувал съм го преди около 3 години. И имаме двама съвсем изпечени отвън. Пожарникарите казват, че било там определено лаборатория. Докарай тук съдебната лаборатория. Това е един много ефикасен кучисин. Рано или късно ще сгреши и тогава ще го пипна. Освен ако вече не е загинал в огъня. Ще разберем, ако докараме тук лабораторията. Нали? Да, сър. Няма да намерим много в тъмното. Оградете района. И да се хващаме за работа. Трябваше първо да се обадите. Щяхме да ви направим сандвич или нещо друго. Лакове и отиваме на разходка. За какъв се мислите? Имате ли заповед? Ето е в ръката ми. Обличай се и да вървим. Чудесна кров, наистина чудесна. Накуваш без причина, без заповед за обиск. Дори не ми прочете правата. Имаш правото да млъкнеш. Влизай в колата. Намерих това в склада тази нощ. Точно като това, което остави в бара. Вече не трябва да гадая, каратисте. Не отиваме в полицията. Нали? Точно така. Здравейте! Това са отраженията на Джоана. Оставете съобщение и ще ви се обадя. Ей, каратисте, там ли си? Поведи се, ако си моят човек, защото имам нещо, за което ще искаш да поговорим. Ще се срещнем на изгрев слънце на летището до 107. Става ли?
Точно така е. На изгрев слънце, защото ако не си там, моите момчета ще се позабавляват с мадамата ти. Приятен ден. Виж той изгрев, помириши въздуха. Идеално време да сме заедно. Ще бъдем веднага, щом убие приятелчето ти. Предполагам, че не си от романтичния тип. Май ти е студено, така че ето ти пълтото ми. Когато се върна, сам ще се погрижа за теб. Преди да го убиеш, ще го насека и ще го направя на суши. Тук я усещам го. При това дойде на време. Ей, каратисте! Хубаво време за умиране, а? Значи ти си бил големия каратист. Не ми изглеждаш толкова страшен. Давай, скъпи го! Точно така. Съсипи го. Казах, не мърдай, задник. Джон, Джон, Джон. Не исках това да стане. Ма! Какво да кажа? Светът е гаден. Така че преди няколко години ми хрумна идеята. Чрез групата за терапия в затвора имах подходящите връзки. Имаше подходящи връзки в полицията. Не знаеш какво правиш, Джон. Трябваше да подам само още тази пратка и щях да се оттегля, да си купя остров, а ти трябваше да ми изгориш стоката. Сега трябва да започне всичко отново. Ти изби семейството ми. Лора каза, че няма да сте в града този уикенд, иначе щяхме да си правим бизнеса на друго място. Все пак аз ти спасих живота оная нощ.
Аз ще се оправя с това. Знаех, че мога да те контролирам, Джон. Започнах хипнотерапия още докато беше в кома. И след това... Проклетите хапчета за главоболие. Точно така. Малко метилфенилов коктейл, който създадох, за да засиля след хипнотичните внушения, които ти правих. Копеле! Ако можехме да направим още един сеанс, щях да те държа в страни от операцията, докато напусна страната. Мак, хайде да свършваме. Страхувам се, че е прав, Джон. Каратисти, ще се видим в ада. Как си? Къде е Мак? Малките самолети могат да бъдат много опасни. Знаехме, че някой се бърка в операциите ни, но не можахме да го открием. Усилията ни унищожиха конкуренцията, а обаждането на Джоана тази вечер ми помогна да разбера всичко. Благодаря ти и моята организация ти благодари. Казаха ми да оставя вас двамата да си вървите. Селя ви. Значи ти взриви самолета. Трябва да вървя. Трябва да вървя. Това е следващата ти цел. Всички знаят, че системата не действа. Някои от нас в полицията бяха вдъхновени от каратиста преди няколко седмици. Сега е одобрено. Ще работим в нелегалност. Докладваме само на кмета. Точно там се опитвах да те закарам оная вечер, когато ме удари. Искате той да върши вашата работа? Как? Аз да работя за вас? Трябва да вървя. Ще се обаждам.
Какво ще кажеш за закуска? Закуска? Хайде, рискувай.